Благодаря ви много. Благодаря ви много. Много ви благодаря. И за цветенцето. О, каква музикална чаша. Благодаря ви много на всички. Много. Страхотно е. Обещавам, че ще си пия кафето с тази. Родичката ще растем в градината тук. Добре. Обичате влака, не знам. Да. Ще усетя, че е влака. Трябваше